Когато ќе ја вкарвате, преди да ја вкарате главата, ќе кажете Fiat и ще ја вкарате главата в легена. Значи Fiat и ще я вкарате. И когато ще я изкарвате, ще казвате мене ме трият. 10 пъти. Да. Fiat, мене ме трият. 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 Добро, стоп, не взимайте кръпата, стоп, оставете я водата да течи това. Това, което го правихте сега, това, което излиза от вас лошото, ще течи вътре. Трябва още нещо, стоп, само седите да се изцеди това така, седите. Дали усещате нещо по-добре във вас? Дали усещате едно леко нещо на вас? Вече не ми е и толкова топло. Да, това така трябва това да бъде. Хора, цъкаме до 1 милион. Всички заедно, значи мощно по екрана, всички заедно изподеляме лайфа. Да дойдат повече хора, на които мога да му помогнам. Седите така. Сега преди да... Значи стойте така както бяхте. Сега, преди да вкарате главата вътре още 3 пъти, ще кажете Ферари и когато ще я изкараш, аз немам мани. Значи, вкарваш я главата, ама трябва хубаво. Значи, вкарваш я и аз немам мани. 3 пъти, но леко, не бързо. И по-силно малко, за да мога. Ферари, аз немам мани. Ферари, аз немам мани. Ферари, аз немам мани. Добро, сега вземите кръпата. Така, малко трябва да направим. Дувна ветер, звигоче. Дувна ветер, звигоче. Ринге, я, дошо копая, едно яйце чуч, сите деца чуч. Напийте се 3 гълтки от водата сега, ама ходите по-натам, по-назад. 3 гълтки. Така. Камерата изкучихте. Цъкаме хора до 600. Хора, до 600. Сега, когато ще изтураш водата в тепиха долу, ке казваш Тупак all lays on me. 5 пъти и ще изкуте тур. Как? Тупак all lays on me. Тупак all lays on me. Да, 5 пъти и сипаш я цялата на тепиха. Tupac all lays on me. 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 Добро, съблечи чарапа от лявата крак, от лявия крак. Сега стапни 3 пъти на водата, така. Сега готово. Ама ако сега в твоята стая никой да не влиза, до сутринта, значи никой. И с това шишето. Това шишето сложи си го под вързглавницата. Под вързглавницата го сложи шишето. Където спа аз. Да. Кока-кола, она е лепа до бола. Кока-кола, она е лепа до бола. Дали чувствувате началото една топлина? Да, тук така. Да, не ги Едно така малко разтрепереща енергия. Да, само не се плашете. Това ми е битно да не страхувате и в това да уживате ви.
Окей, отворете ги сега очите и отпуснете се. Дали се чувствувате много по-ляко, много по-отпуснато? Дали забравихте на всичките стресове? Да. Защото усещам някакви неща, но още не мога да съм на 100% сигурна. И реших да се допитам до теб. Откъде чухте вие за мен? Не съм чула от никъде за теб. Гледам ти лайфовете и Тапкаме луѓе, сите заборави. Христина, къде ви е детенцето? спи оттатък. Да го видам. Чали, Аз не го видях детенцето. Потърсих да го... не го ли Седат, видя? айде. Айде седат на работа. Како? Не го ли видя? Дали усещате топлина? Някакво напрежение усещам. Да, сега ще започне топлина. Усещате ли си плюса? Да, Да, спокойно. Аз съм това, да не се страхува. Напрежение дали усещате в тялото? да, Спокойно, аз съм това. настръхвам. Знам. Вкарайте го едния пръст в водата. Точно така. The Bluetooth device, the connection successfully. Какво чувствувате в момента? Напрежение. Дишите. The Bluetooth device, a connection successfully. Изкарайте го пръста и вкарайте го пак. The Bluetooth device, a connection successfully. Дишите така.